Има бял прах, който убива всяка хлебарка и мравка в дома ви завинаги. Струва по-малко от 3 лева на приложение във всеки строителен магазин или градинарски център. Разпръсквате го по першингите на кухнята и зад хладилника. Всяка хлебарка, която минава върху праха, умира в рамките на 40 и 8 часа. Всяка колона от мравки, която третирате с него, изчезва в рамките на 1 седмица. Дезинсектаторите таксуват между 100 и 500 лева за посещение, за да направят същото. Никога не ви казват, че този прах се продава в строителния магазин за по-малко от 5 лева. Не го скриха, защото не работи срещу хлебарките и мравките в дома ви. Скриха го, защото работи твърде добре и унищожава установения бизнес модел. Това е историята за праха от 5 лева, който дезинсектаторите предпочитат да не знаете. Добре дошли в забранено знание. Ако тези истории ви интересуват, абонирайте се сега и активирайте камбанката. Тук отваряме касите, заключени от индустрията преди десетилетия. Какво е диатомит на пръст? Прахът се казва диатомит на пръст. Това е бял прах, изработен от фосилизирани останки на микроскопични водни организми. Тези организми се казват диатомеи и имат черупки с остри ръбове на микроскопично ниво. Когато хлебарка или мравка минат върху праха, острите ръбове прорязват черупката им. Разрезите карат насекомото да губи влага бързо чрез повредената си черупка. Хлебарката или мравката се дехидратират напълно и умират в рамките на 40 и 8 часа. Прахът не отравя насекомото с никакъв промишлен химикал. Убива го физически, увреждайки защитната му черупка отвън, без нужда от отрова. Това означава, че насекомите не могат да развият устойчивост към диатомитната пръст. Хлебарката не може да еволюира по-дебела черупка достатъчно бързо, за да оцелее. Земеделците използват диатомитна пръст от десетилетия в зернохранилища за убиване на насекоми. Прахът пазеше зърното без вредители с месеци, без да замърсява съхраняваната храна. Европейската агенция по безопасност на храните е одобрила диатомитната пръст за домашна употреба. Хранителната степен е толкова безопасна, че се добавя към храната на животните. Напълно нетоксична е за хора, кучета, котки и всеки бозайник, живеещ в дома. Истинската история зад индустрията. Индустрията за контрол на вредителите знае от десетилетия, че този прах съществува. Всеки техник по дезинсекция знае свойствата на диатомитната пръст срещу насекоми, но нито един дезинсектатор не ви я споменава, когато идва у дома ви заради нашествие на хлебарки. Вместо това ви таксуват между 100 и 500 лева и пръскат химически инсектицид във всеки ъгъл. Химическият инсектицид убива хлебарките за няколко седмици, след което ефектът изчезва. Хлебарките се връщат, защото инсектицидът не унищожава яйцата, положени в пукнатините. Обаждате се отново на дезинсектатора и платежният цикъл започва отново на всеки 3 месеца. Този цикъл на нашествие, дезинсектатор и фактура е бизнес моделът на цялата индустрия. Индустрията за контрол на вредителите в жилищата реализира огромни приходи годишно. Тези пари зависят от това хлебарките и мравките да се връщат предсказуемо в кухнята ви. Прах, който постоянно елиминира насекомите от дома, разрушава изцяло този модел. Дом, в който е разпръсната диатомитна пръст по першингите, никога повече не вика дезинсектатор. Не можете да патентовате диатомитната пръст, която съществува в природата от вечни времена. Не можете да таксувате 500 лева за посещение, когато прах за 5 лева прави същото. Но можете да гарантирате, че никоя реклама и никой дезинсектатор никога не я споменава. Точно това се е случвало в продължение на десетилетия, докато индустрията продължаваше да расте. Преди да продължим, събрал съм всичко в пълния пакет на забранено знание. Точният метод на нанасяне в кухнята, банята и спалнята за елиминиране на хлебарки и мравки. Стратегическите точки в дома, където да нанесете праха за максимална трайна ефективност. Най-честите грешки, които карат метода да се провали и как да ги избегнете напълно. Как да нанесете праха в пантите на шкафовете, зад хладилника и подмивката. Откъде да купите диатомитна пръст от хранителна степен и какво да търсите на етикета на опаковката.
Повече от 10 ръководства на едно място, директно по темата, без излишни отклонения. Линкът е в описанието на видеото. Останете. Числата, които следват, са невъзможни за игнориране. Числата, които не могат да се игнорират. Едно посещение на дезинсектатор срещу хлебарки в България струва между 100 и 500 лева. Повечето домове с хлебарки викат дезинсектатора между 2 и 4 пъти годишно. Това са между 200 и 2000 лева годишно, само за посещения срещу хлебарки. Чувал с диатомит пръст от хранителна степен струва между 10 и 20 лева. Този чувал третира всички першинги на дом с 3 стаи многократно подред. Цената на едно нанасяне в типичен дом е по-малко от 5 лева общо. Университетът на Кентъки публикува проучване за диатомит на пръст. Проучването е нанесло диатомит на пръст по першингите на апартаменти с нашествие от хлебарки. Популацията на хлебарките в третираните апартаменти е спаднала с 83%. След 4 седмици апартаментите са показали с 91% по-малко хлебарки. 83% по-малко хлебарки за 2 седмици с прах за 5 лева. Индустрията на дезинсектаторите е знаела тези резултати и е продължавала да изпраща техници да таксуват по 300 лева. Това не е небрежност. Това е бизнес модел, построен върху укриването на това, което знаят. Ако сте стигнали до тук, вече знаете повече за контрол на вредителите от почти всеки друг. Абонирайте се и споделете с някой, който тази седмица е платил на дезинсектатор. Линкът на пълния пакет е в описанието. Защо никой дезинсектатор никога не ви споменава диатомитната пръст? Защо никой дезинсектатор не ви е споменавал диатомитната пръст по време на посещението си? Защо нито една компания за контрол на вредителите не включва този прах в никой пакет от услуги? Индустрията за контрол на вредителите в жилищата генерира огромни приходи годишно. Моделът функционира върху единствена предпоставка. Вредителите се връщат и вие плащате отново. За да работи този модел, третирането никога не може да елиминира проблема трайно. Химическият инсектицид убива възрастните насекоми, но не елиминира яйцата в пукнатините. Хлебарките излизат от тези яйца 3 седмици по-късно и нашествието започва отново. Диатомитната пръст по першингите убива всяка хлебарка, която минава върху праха. Дори новородените хлебарки, излизащи от яйцата, умират при преминаване върху праха. Не можете да таксувате 500 лева, когато прах за 5 лева елиминира пълния цикъл. Ето защо нито един дезинсектатор никога не ви е дал чувал с диатомитна пръст след приключване на работата. Протоколът стъпка по стъпка. Сега ви показвам как да нанесете диатомитната пръст у дома тази седмица. Купете чувал с диатомитна пръст от хранителна степен в строителен магазин като Практикер или Мистер Брикалейдж или в градинарски центрове. Уверете се, че на етикета пише хранителна степен, а не за басейн или за филтър. Диатомитната пръст за басейн е термично обработена и не убива ефективно насекомите. Нуждаете се и от малка четка или пластмасова бутилка с перфориран капак за нанасяне. Първа стъпка. Идентифицирайте всички места, където сте виждали хлебарки или мравки у дома. Най-честите места са першингите на кухнята, под мивката и зад хладилника. Проверете и пантите на кухненските шкафове и ъглите на банята. Втора стъпка. Нанесете тънък слой диатомитна пръст по цялата дължина на всеки перш. Използвайте четката, за да въведете праха в жлеба между першинга и пода. Слоят трябва да е толкова тънък, че да е почти невидим на пода на кухнята. Дебел видим слой кара хлебарките да го открият и да го заобиколят по пода. Тънкият слой принуждава хлебарките да минат върху праха без да го открият. Трета стъпка. Нанесете диатомитна пръст зад хладилника, като го отдалечите от стената. Разпръснете тънка линия прах на пода, където хладилникът нормално стои. Върнете хладилника и оставете праха недокоснат на пода зад него. Четвърта стъпка. Нанесете малко количество прах вътре в пантите на всеки шкаф. Хлебарките използват пантите на шкафовете като вход към вътрешните рафтове нощем. Малко прах на всяка панта убива всяка хлебарка, влизаща от тази точка. Пета стъпка.
Нанасяйте отново прах във всяка зона, която редовно се мокри или почиства с вода. Мократа диатомитна пръст губи острите си ръбове и спира да убива насекоми. В сухи зони едно нанасяне трае месеци без нужда от повторно нанасяне. Реален пример домакиня от София имаше хлебарки в кухнята в продължение на 3 години подред. Беше викала дезинсектатора 3 пъти предходната година, без да реши проблема. Разпръсна диатомитна пръст по всички першинги и зад всеки уред. За 2 седмици намери мъртви хлебарки по першингите, но нито една жива. След месец не беше видяла нито една жива хлебарка никъде в дома. Общата цена на праха за третиране на кухнята беше по-малко от 15 лева, срещу 800 лева, платени на дезинсектатора предходната година. Важна бележка. Трябва да бъда честен относно нещо важно преди да приложите това у дома. Диатомитната пръст работи най-добре в сухи среди като кухни и спални. Губи ефективност при намокряне и изисква повторно нанасяне след миене на подовете с вода. Действа и по-бавно от химическите инсектициди. Отнема от 2 дни до 2 седмици. При много тежки нашествия комбинирайте праха с лепкави капани за мониторинг. Но за непрекъснато предпазване 10 лева прах по першингите държи насекомите навън. Заключение. Това знание не е скрито в никакъв таен архив или лаборатория. Европейската агенция по безопасност на храните го публикува на сайта си от много години. Чакало е някой да го постави пред очите ви с правилните инструкции. А ако това видео ви спести посещение на дезинсектатор, абонирайте се и го споделете незабавно. Всеки път, когато се сподели, някой открива, че може да елиминира вредителите с 5 лева прах. Всеки перш, третиран с диатомитна пръст, е фактура на дезинсектатор, която не пристига. Това не е трик за почистване. Това е икономическа независимост с 5 лева бял прах. Следващата каса отваря скоро и това, което е вътре, струва дори повече от това.